Здравейте отново с вашите въпроси от електронната ни поща. Въпрос на Красен Захариев, свързан с последната гран-при на Австрия и защо автомобилите на Red Bull и Mercedes страдаха от блистеринг от гумите на тези коли, докато при Ferrari нямаше такъв проблем. Значи, много интересна темата за блистеринга специално в Австрия. В крайна сметка, в най-малка степен, именно работата с гумите реши и състезанието. Но трябва да отбележим факта, че този блистеринг дойде вследствие на изключително рязкото повишаване на температурата на трасето от една страна. При положение, че колите бяха настроени за едни малко по-различни условия в предните дни. И освен това, както обясниха и Тото Волф и Кристиан Хорнер след състезанието, много голямо въздействие върху работата на автомобилите с гумите оказваше позицията, която те имаха в колоната. Защото, примерно, блистеринг имаше сериозен при Дани Рикардо, наложи се и той, както Льюис Хамилтън, да има проблеми с втория комплект гуми, да прави втора смяна като Льюис. В същото време, Макс Верстапен направи едно прекрасно състезание, пазайки чудесно своите гуми. Да, и при него се появи блистеринг, но в самия край на състезанието. Блистеринга в Австрия дойде вследствие на преминаването с много висока скорост на последните завои, на много висока температура и при това сериозно странично натоварване, което гумите понасяха, пак казвам, с настройки, които бяха не съвсем прецизно избрани точно за тези условия, 47-89 градуса температура на асфалта. И при положение, че колите на Red Bull и на Mercedes все пак наистина работят малко по-агресивно с гумите. Ferrari като цяло тази година работят по-нежно с тях, пазят ги повече. И дойде този проблем, който видяхме така ярко при Хамилтън, но ако ви направи впечатление в началото на състезанието, Хамилтън и с по-твърдите гуми, с суперсофт нямаше тези проблеми. Оттам дойде и колебанието дали в крайна сметка да бъде веднага извикан в бокса тогава, когато дойде хидравличния проблем в автомобила на Валтери Ботас, тази половина обиколка, за която след това Джеймс Валс се извини на Льюис Хамилтън, защото той, когато бе водач на колоната, състоянието на гумите бе много по-добро, така както се случи с Макс Верстапен, защото Тото Волф обясни, че и трите DRS зони на пистата са допринесли за това гумите да се натоварват повече и да се получи този блистеринг. Това, когато ти си лидер и контролираш темпото, няма турбуленция пред теб, много по-лесно се справяш с работата на автомобила и с пазането на гумите. Влезеш ли в колоната, затова и в Мерцедес са внимавали много да не вкарат Льюис между другите, да се опитат отново да го изведат напред, но направиха грешка. В крайна сметка, намирайки се около другите автомобили, нещата просто се влушавали от гледна точка на промяната на натиска върху автомобила, от турбулентните потоци, отварянето, затварянето на DRS-а. Така че една съвкупност пак от елементи доведе до тези проблеми, които имаше и Льюис, които имаше и Дани Рикардо, които имаха и много други пилоти. Що се отнася до Ферари, пак казвам, при Ферари нямаше подобни проблеми, просто защото техният автомобил като цяло тази година е конструиран великолепно в работата с гумите и виждаме, че те печелят в най-малка част от състезанието именно с тази работа на автомобила. Silverstone с по-тънките гуми отново, по-различни смеси, картината отново може да бъде по-различна, на по-различни температури. Просто специално Австрия, може би ще остане в тази годишния календар, така в историята, която ще се пише за него, като състезание, в което условията са били екстремни в неделя спрямо това, което е имало в предходните дни като работа на автомобилите. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.